Още в началото на лятната вакансия районните управления полиция и пожарна безопасност и защита на населението в Хасковска област предприеха действия за гарантиране на повече сигурност за учениците през новата учебна година, припомнят от полицията. Всички училища са проверени от пожарникарите. Служителите от пътна и териториална полиция също са извършили проверки в района на училищата. Съвместно с представители на общините е направен преглед на пътната маркировка и знаците, осветлението и средствата за принудително намаляване на скоростта в училищните райони на обезопасеността на входовете на учебните в първи учебен ден полицаите ще подпомагат безопасното движение и пресичането на децата и техните предрожители. Те ще следят водачите да спазват стрикно ограниченията на скоростта и предимството на пешеходците на сигнализираните пешеходни пътеки. Освен това, ще контролират правилното пресичане и от страна на пешеходците.